какво ще кажете, не знаеш какво търсиш. Къде да те постане? Иска гледа колата сега. Коло. Да, това е страхотна играчка. Няма вече, вече е негово. Да, той има слабо. И казва, моето е. С нощта нали заради клещите се скарахме. Клещите от Верката. Да. И ми вика, нещо ми правите, и ми вика, момичко, каза, стига толкова да навиваш видата. Готово го, стига толкова. Стига толкова. Да. Ти нали му беше пратил?